За моса де моса. Римоса. Какво е бади тебе? Риба еде. Риба еде, не знам и кой има остата. Колко е голямо бади тебе? 11 има. Повръща ли какво? Да, повръща, ама не може да скара това. Скара де. Ало, да, слушам. Не мога да разбера сега. Какво като е яло риба? Задавило се с коста ли? Повръща ли какво? Коста ли, не знам кой има остата. Риба е. Ти кажи какво му е. Аз ли? Да, какво му е на детето? Какво казва, че му е? Нива, аз не. Кълчак. Мире ля кълчаво гаржа, не ме. Кълчак има! Какво има? Да. Лошо стана, де. От рибата има кълчите на устата ми. Те много варам, де. Те много варам, де. Повръща ли или коста му е на гърлото, бе? Гърлото, бе. Повръща, ама не може да скара това, яде риба. Ало, да. Кажете сега кой има. Това деса яде риба, не може да скара това рибата, не знам кой има. Яде, не знам и въз там, не може да скара. Аз съм Кържиле, бе, как аз не виждам. Тук махалата съм аз, бе. Моса де се неба. Примоса. Къде при моста? Пироксето! Приоксите тук, бе. Тенче. 11 има. Фикери. Тончо. Гитка, ако не ска мъгулем, дендера, нема. Ало! Опа, добър след телефон. Konuş bakalım. Haydi. Номер ми сте, ли? Ya telefon номер.